Bu eğlenceli anlara geçmeden önce ise videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Утро и пак очи отворих, чрез милостта ти вечна дишам и живея. Пак изгря слънцето за мене, чрез него се усмихваш се на мене. Благодаря ти за всичко, ето, не те заменям за нищо, ето, сега Исус, хваля те аз. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Заваля кристален дъжд над мене и капките от него вливат се в мене. Вятърът галобно ме докосва, чрез него ме прегръщаш. Исусе, аз съм твоя. Благодаря ти за всичко, ето, не те заменям за нищо, ето, сега Исус, хваля те аз. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой. Никой няма силата твоя, никой няма славата твоя, ти си Бог, цар един, покровител мой.
Сърцето ми изпълни с радост, Исусе мой ти. На този ден, детенце, татко, ти ми подари. Изпратен си от Бога, Дани, за моята душа. На мама и на тати, Дани, ти си ни радостта. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. Сърцето ми изпълни с радост, Исусе мой ти. На този ден, детенце, татко, ти ми подари. Изпратен си от Бога, Дани, за моята душа. На мама и на тати, Дани, ти си ми радостта. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Дани, Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Дани, да те избави. На колене ще моля, Сине Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Сине, да те избави. На колене ще моля, Сине Бога, никога от теб да не се отделя. С двете си ръце Той да те пази, от всяко зло, Сине, да те избави. Исусе, аз дойдох при Теб, отруден и обременен, и кръвта Ти течеше за мен, за да бъда и аз изцелен. И кръвта Ти течеше за мен, за да бъда и аз изцелен. Благодаря Ти, Исусе, благодаря Ти, Святи Душе, защото си ме призовал. Няма да те забравя, името Ти аз ще хваля, ще те търся, ще те следвам всеки ден. Благодаря Ти, Исусе, благодаря Ти, Святи Душе, защото си ме призовал. Няма да те забравя, името Ти аз ще хваля, ще те търся, ще те следвам всеки ден.
Призовах те и ти ме изцели. Изтри моите сълзи. Сега, Исусе, съм спасен. Духът ти свят, щом е в мен. Аз дойдох с болно сърце, но ти ми даде твоето небе. И на кръста ти умрял си, и кръвта та пролял си, зарад моите беззаконни грехове. Няма аз да те забравя, пътя ти аз ще пазя, ще те търся, ще те следвам всеки ден. И на кръста ти умрял си, и кръвта та пролял си, зарад моите беззаконни грехове. Няма аз да те забравя, пътя ти аз ще пазя, ще те търся, ще те следвам всеки ден. Наистина, Господи, ще те следвам докато съм жив, Боже мой. Ще търся Твоето Слово, ще търся Твоята правда, ще търся лицето Ти, Господи. Боже мой, няма да забравя онова нещо, което Ти направи за мен. Как ме изцели, Боже мой, как ме взе от смъртта, Господи, и записа името ми в книгата на живота, Господи. Моля Те, Боже мой, ако има хора все още, които не са записани там, Боже, нека Твоята милост да ги следва, Боже мой. Твоята благост, Господи, през всичките дни на живота им, Татко мой. Боже Исусе Христе, помогни на всеки един човек, който се нуждае, Боже мой. Всеки, който търси Словото Ти, лицето Ти, Господи, открий му се, Боже мой. Нека Твоята ръка да бъде върху тях, Господи. В името на Исус Христос те моля. Ей, човече, ако този ден ти се нуждаеш от лекар, призови Исус Христос, призови Неговото Слово и Той ще дойде и ще направи обиталище в теб. Той казва: елате всички вие, които се трудите и сте обременени, и аз ще ви успокоя. Призови го в ден на напаст, Той ще те избави и ти ще го прославиш. Ако този ден се нуждаеш от Исус, кажи просто: Исусе, нуждая се от теб. Чуй молитвата ми, Господи. Нуждая се, Боже мой, Твоето изцеление да дойде за мен, Боже мой. Твоята кръв да падне за мен, Господи, за домът ми, да изцели семейството ми, Господи. О, Боже мой, благославяй всеки един човек, който се моли сега и който призовава Твоето име, Боже мой. Не го остави, закриляй го, Боже мой. Милостта Ти да бъде върху тях, Господи. Моля Те, Боже мой, нека наистина, Господи, всеки човек, който е болен от такава болест, която съм бил аз болен, Боже мой, изцелявай хората с високо кръвно, Боже мой. Изцелявай хората, които са с инфаркт, Господи. Изцелявай хората, които имат гръдна джаба и може би, Боже мой, пият психотропни лекарства, Господи. Не ги оставай да погиват, Боже мой. Възстановявай, Господи, защото Ти каза, че ще възстановиш отдавна запустелите места, Боже мой. Не допускай лукавия да се подиграва с народа Ти, Господи. Изцелявай, Боже мой. Твоята кръв, която течеше от кръста, Боже мой, тя дойде, за да ни изцелява, Боже мой, да възстановява, Боже мой, да разчупа делата на лукавия и ние да живееме с Тебе в Твоето царство, Господи. Завинаги, Боже мой, там, където си Ти, Боже мой, да бъдем и ние, Исусе, на Твоето царство, Господи. О, в новият Иерусалим, Господи, там, където ще бъдем в Твоята прекрътка, пред Твоите пробудени ръце, Господи. О, как искам, Боже мой, да Те прегърна, Боже мой, да Те видя такъв какъвто си, Исус, такъв какъвто, Боже мой, наистина умря заради мен на кръста. Обичам Те, Боже мой, покланям Ти се, Исусе, покланям Ти се, Боже мой, защото Ти ми даде правото да се нарека с Твоето име, Боже мой. О, Исус Христос, Ти, който си на небето, Боже мой, да се свети името Ти, Господи, да дойде Твоето царство, Исусе, както на небето, тъй и на земята.
Амин, Господи. Води на земята, Твоя любов ме държи на крака, Твоето слово ми дава сила да се боря срещу врага. Твоя дух ме води на земята, Твоя любов ме държи на крака, Твоето слово ми дава сила да се изправя срещу врага. Излей, Исус, излей Твоята любов, излей, Исус, излей помазание, излей, Исус, излей слово на живот, да живее в нас и да дава плод. Излей, Исус, излей Твоята любов, излей, Исус, излей помазание, излей, Исус, излей слово на живот върху всеки, който вярва в Теб. Няма смисъл нашия живот без Тебе, Татко Небесни. Всемогъщи Татко, изливай мир, милост и благодат на всяко едно сърце и всяка една душа, Боже мой. Няма път без Тебе, Боже. Ти си пътят, истината и живота, Господи, Татко Небесни. Ти ще ни... Ова опарно стоите. Браво, ти жал парно. Керете кера се шудро здравке. Шудро кана. Чакай да дадем букет. Айде, давайте. А? Е, тук ба. Давайте тук, давайте. Да, давайте. Тук да са букети. А те тук са. Бани са стара какво ще. Изпрега малко, бони. Айде, давайте. Айде, Аше, обажу акила, давайте букети. До букетя га Чайна Иса, будь шудро. Ачу ме дома ки малшена. Ачу ки малшена.
Aşağıdan kaç kuş? Neden bunu bu ki? Arkasını çiyak gümülçesiz. To. To. Hayır saptı. Ama traktör. Hadi papa. Локо букетите трябва. Kerala kerdi bu da kidal. Дете сасата, Мичо, дете сасата. Ha така, лек пашин. Ha kidal. Верлен телефони. Телефони дикална карта. Referencija telefon. O balon uzak mı söyler? Haydi. Haydi tarıma mı? Haydi boşu mu bu? Hayır çak. Телефони мам. Haydi tarıma mı? Хайде. Чакай, има много хора. Дете на Benim detete yok. Няма, няма. Kuzenim zaten var. Детето отиде, те го вкараха и Керен Томинге снимка. Семейна снимка. Керен Томинге. Haydi. Давайте. Haydi. Вижте тука. Чакай малко. Чакай да направите една снимка. Велко, чак я почнам да... Haydi. Kanka pasta mı? Haydi ya. Керен то ми ги мене сама руми. Ади учивайте де. Айде да саме. Чакай, деба. Митко. Жайче. Айде сай. Къде е Велко? Дай Велко. Kanka pasta mı oldu? Ay al. Çaycılık var ama. Çaycılık var ama. Haydi ama ben de tutarasam dolan seçtim. Hadi yalan haydi. Aqui, ai, mas... Eu só sei chucar os também. Çakay mı?
Alın lan da ne şu can. Altay çantam var. Haydi katlanın. Hadi biraz da hadi cahil. Hadi kapatın. Hadi can. Ya. Abi gerek bitme. Hadi tamam. Hadi alın Amin. Haydi canım. O da kız. Ah, Süleyman'dan. Ma, красиво. Хайде, Приятели, вас внимание. Хайде, déjà се чай. Приятели, тримата. Ала туда я. Кај учо? Пашманде. Yaşasam da sana aşağı. Али çalıştırır skari na mangavana skari na mangavana. Ajde, kaj bilku sami, kaj bilku? Ja hvala това, пашмандова. İçine ettim da kata sayılma da ben getirdim. Cadik de içeride. To. Haydi kay. Ajde. Haydi. Možeš se vršati ralo. Haydi. İstersen buraya gel. İsterse buraya gelsin, buraya.
Хайде, алката е това чукударе. Ката магата чуска. Haydi kau sarman do bari. Haydi riga. Шатно. Къде? Тук ли? Да. Минавай, брат. Върху Ставай, леглото. спалната. Да, полека. Чакай върху кой. Нека ръката на всемогъщия Господ Йехова Рафа, Господ твоя изцелител, да бъде върху теб и домът ти. Нека всемогъщия Господ да бъде предна, задна и странична стража в живота ти, да те заобиколи със своите ангели херовими, които да те пазят по всяко време, на всяко място. О, халелуя! Нека Божия огнен меч да прониже всеки твой враг, който се опитва да разруши домът ти, семейството ти, здравето ти. Разрушаваме делата на Сатана над живота ти. Разкъсваме всяка верига, с която дяволът е връзва. В името на Исус бъди свободен. Амин. Нежно минаващи покрай мен, Исусе от Назарет. Нежно минаващи покрай мен, Исусе от Назарет. Прободената ти ръка усещам аз, как ме изцерява, Исусе. Святата ти кръв усещам аз, как ме очиства от всеки грях. Прободената ти ръка усещам аз, как ме изцерява, Исусе. Святата ти кръв усещам аз, как ме очиства от всеки грях. Нежно минаващи покрай мен. Тенчо, Тенчо от Гинчето. Така. Хайде, чакай моите костюмчета да дам. Ко дава сега баткото? Ето, столче за хранене, лехен, роклички. Кое е батко да? Как си каза това батко? Тенчо и Гинча дава. Тенчо и Гинча. Ето това пък сватята дава. Хайде да си правим те една снимка с тях. Чакайте, да си направим една снимка.
Да се снимаме. Всички да Сещам аз как ме очиства от всеки грях. Свободената ти ръка усещам. Слушай, Андре. Това е от дядото. Пето селя? Вари, чакай. Чакай да ги чула горе. Кога палто ела ти дизивалки и чеки управ кукурувати. Баба имаше. А šta стои? Прободената ти ръка усещам аз как ме изсерява, Исусе. Святата ти кръв усещам аз как ме... А кака и снежаки чияки, жуди зорали тове. Жуди зорали тол болицин ги мущено бахтали тове. И баба тали папуса. Акита. И бака са ти барил, и късмете са. Амин. Кака багаша се. Акита. Умерите озадките. Акита. Акита. Да я дала бутлачку с теми дала и баба. А какая и чавески? Болески чавески да баши шилилю. Ну густо баши шидата, мама. Какая вкусная снежаки, хозмиля. Какая как еста решонка ста? Как еста решонка? Ке Холандия. Ке Холандия каси. Акита. И шонка ста. Аки кутия мамуня, да? А какая шувалка пашка ти заните шо? Акита шувалка. Ну, чаровнеки колата. А какие и ромни жунга дикас манхаскята, а какало силата, акита. И жунгата. Динес туда съм ми вастун да ромни жала съм била. Акита. Това ли беше? Това е. Това. Кидо каки се. Да, тук ги дъсно. Хана кава. Хай нам вече. Керник снимка с керата. Ал ти кера съм ги снимкала. Хайде. Ала да рек, ал. Как? Ето тук ще станеш. Ето тук ще станеш. Хайде. Хайде, Ангела ми. Odată dă în zor la cipior și cadă te moriți pe sar pe de că pulu sa mandă pană barată Хайде. Ачо масу гярата, кера снимка ми. Роди зор баса да чо шу cadă e bareu te pureu também é Aqui ce? Haydi mo. Şu kartı da zor la çipi. Haydi da. Haydi da Selim. Haydi çala ki. Haydi din chiesa judi zorale to Haydi. Care tot în de judi zorale to Vine aqui te se intersim também Că valută pureu, o domne șu. Na salimas cu multe de que eu só até ela mente e chai Hangi da. Şu kazaki çay dıjaltı. Sara. Așa, altă. Haydi. Alti chiar tu să snimka așa. Haydi. Ajde, snimaj tu kao apap. Haydi. A kad te ne bukina ba? Ajde da je živo je zdravo, ja šta te barul lege. Katı da kutu da. Katı mangesi. Haydi. Kasala ba? Kasala trašala da je. Ajde judi zorale mo sarpi da se vярваш с то sarpi майката Шпарата винаги е класна. Да ти благослови за Amur gerek slimka iste.
възхерит, да повярвах, да сарпи дията и сарпи да гъсте, сарпи вести, зорали, бахтали. Шукардо, най-важно зорто, зорали, хасти вести. Айде нас не айде, Марио, айде. Старата школа. Айде да не жива и здрава, малка Тани. Много благословена. Браво. Ну зала, ти хавара, ну майке. Чакай. И да е много мъдра като баба си. Амин. Бог да търцуи. Айде. Те снимайте се с Белко, айде. Айде с Белко, снимайте. Айде с Белко една случка. Телинка ела при Белко. Айде. Побелка ставила приказание. Браво. Quero uma slimka e eu. Quero esse aqui. Aqui, quero aqui. Старата школа. Айде. Да е здрава, не лоша подарък. Да е здрава, жива, да се вижда, какво живо здрави. И здрава, ала една сумка да ме прави. Ала една да прави. Алелуя, чува се в нощта и ангелите пеят пак хвала. Дойде велик спасител на света за теб. Кресна смърт понесе той за теб. Пътят славен извървя Исус. Воден от любов за теб умря. Исус умря за да живееш ти. Хваля те, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Хваля те, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Кресна смърт понесе той и за теб. Пътят славен извървя Исус. Воден от любов за теб умря. Исус умря за да живееш ти. Хваля те, ти си моя Бог, в който вярвам аз. Ти си извор, от който пия аз. Ти си смисъла на моята душа. Хваля те, ти си моя Бог, в който вярвам. Полека, много голяма уста слагаш. Айде с него сложи сърце на него. Така. Айде сега и на Велко да слагате в устата. Браво на Велко. Айде, дай. Това е камера, като плаче, нали? Тук горе, долу да се чува. Това е от Иван, Пунчо, от Пунчо и сина му Алеко. Това. А къде? А това е от Катя.
Катя, дъщеря му, е това Да. подарък от нея и Авен машинката за миене на шишета. Катя и това, как се казва? Да. Кошетка ли, как се казва? И Авен това го дава Катя. А тази камера дава 170 лева Иван и Алеко. Това ли беше? Пунчо и Алеко. Ти си извор, от който ти аз. Ти си смисъл на моята душа. So diese Kinder so Kidinas Puske. Bol judi do halmon mi urul mi çay sağ ol dizine teran mi urul. Sağ olun mi urul. Sa zdravja да ги носи как килока. Амин. Все така да нарадва, все жива, здрава, все хубави работи да постигнат. Амин, брат. Цялото семейство да са живи, здрави. Той е костунче и биби зембилята. Ританките направо така ще ги остави. Виж, Гледай към мене малко. ала сора ми kasi колко се сбъдри с дистанционно. Идемо вече, душката, е буто домно. Буто домно, О, ела, жан малки макар. Аки, това, как раз кова, Браво, катишаз. Ще искам само за 10. Това е сикоро ми с бабулечка. Похали Сигурно, по-шибата. болечка. Това е тата. Тя са стилести това миним чай. Се кял ти керу кова. Гадала е клевчес, това кя састери ги би зорали. Састери ги би то зорали, састери ги би. Састери ги би хуляме да хуля за да. Хайде, бабо, дано тя на зор бах, опада, бабо, ти хадаро, да Амин, бах слава тази. шукар да лъски кял това. Слава шукар да лъски кял това ми чай. Ну и сигурно поболечка. Ну и яка. Вей холяло мой. Вей холяло мой. Бони звутрашува мата, жадикова мата. Ало. Бони. Жаба мата. Сам ли kao ti trahava Бони? Але лапатя утраха, бабо. Вай младай. Вай младай. Манги да халя мушта бани. Сайко да сайко. 350 Сайко. Ну и сикуни пеперутка. Сикуни пеперутка. Колко хабичка же. Колко си ни А, учил си ни 50 и колко си 52? Я, 50. О, бадай. О, бабайки красавица, бадай. О, мой мам. О, мам. Ще връса. Лука пара с нещо. Кон си това? Снимай ги така, сети ли се? Готово. Боряйте, боряйте. Гори, като кажу да има така, винаги да пиеме, да ядеме. На година на рождение пак сме тук. Айде.